че бурята ме отне от твоите ръце. Сега не го приеме лично, лично аз се погрежих за всичко. Тежък е автора, вече му се гади на автора. Шо говоря така, тя ми влияе зле. Партита всякакви там ми ги маха и от главата, бе. За какво се борим, За минимална стойност. Търпелив съм, но ми писна да чувам спокойно. 21 век, го оцелвам с точност. Всеки се бори с нещо, това е пика на самотност. Не намерих парчето от мен, загубено в теб. Имам късмет, че бурята ме отне от твоите ръце. Сега не го приеме лично, лично аз се погрежих за всичко. Разполагам с време, но пари нямам за гаджета. Аре са, какво се правиш, ходи и подай ръка. Не се базикам, брат, скивам как заплатата отлита пак. Разбираш ли, разорен съм още на първата среща. Глей са, има начин да минеме без това, без това. Лукс е приоритет и това го знам вече. Мъжа е прихода и дава хлебче. Не намерих парчето от мен, загубено в теб. Имам късмет, че бурята ме отне от твоите ръце. Сега не го приеме лично, лично аз се погрежих за всичко. Надявам се да си добре поне. Пращам съобщения за обратен ефект. Не съм лош човек, повярвай ми. Всеки минава през проблеми всякакви. Дерем е факта, че не се променяш. Щом те критикувам, значи ме интересува. Щом ти дадох моето време, значи няма заблуда. И без това ме режат всеки път. Всеки шанс се равнява на битка до кръв. Няма линия, която да не е прекрачена. Няма болка, която да не е изплачена. Поплачи си, давай, хора сме все пак. Виждам как се криеш от проблемите. Победите се крият точно в тях. Да, бих ти помогнал, но е твърде късно. Вече взимам решения с дързост. От мене казвам чао.